След дълга професионална почивка, най-загадъчната модна двойка се завърна триумфално на модния подиум. Ана и Боряна Шехтови припомниха достойно защо на времето се класираха като едни от най-търсените модели. Специално за ревюто на София Борисова от чужбина пристигна Боряна. Компания на подиума им правиха още топ моделите Юлия Юревич, Теди Велинова и Виктория Джумпарова. Мис България 2011 Ваня Пенева и Жасмина от Сделка или не по-нова също демонстрираха грациозна походка. Лице на колекцията е Алиса Ганева. Страната на чудесата бе допълнена от Антония Петрова и титулуваната за най-добър модел в света Ива Атанасова. Отново на подиума забелязахме и Теди Велинова, която освен стилист продължава да се изявява като модел. Любимият и Ангел Енчев я наблюдаваше от публиката. Футболната майка Маргарита Бербатова изгледа ревюто от първия ред. Сред гостите забелязахме още фолк-повелителите Софи Маринова, Теодора, Азис, както и мисис Вселена Нора Манчева. Понякога единствено модата е способна да накара чудесата да оживеят и то в реалния свят.